Ексклюзивно по TV7 и News 7 героите от андерграунда и прехода Киро Японец и Боян Петракиев Барона. Двамата бяха призовани по делото за бандата за убийства на Йосиф Йосифов в Костинбродския. Според обвинението Японец е мишена на групата, Барона свидетел по процеса. Репортаж на Илияна Шишкова. Във видимо добро настроение Кирил Киров Японец влезе в съдебната зала, за да разкаже отново за атентата срещу него от 12 юни 2003 година. Тогава неизвестни стреляха по колата му от движещ се мотор. Киров се отрава само с наранявания в рамото. Не само, че съм призован, ами аз съм в момента национално издирване. Под национално издирване потърпевшия. Моля ви, обърнете внимание. Това момче го обвиняват. Ако му го докажат, да го вкарат в затвора. Японеца не познавал килърите си, твърди той. Напомня обаче, че срещу него са извършени 3 покушения. С днешна дата е категоричен. Държава няма. Когато килърите са на свобода и някой им предлага по 20, по 30, по 50 хиляди евро, нормално да стават такива неща. Повече от нормално. Според обвинението, именно килърите 5 са извършителите на едно от покушенията. За него получили 300 хиляди лева. 12 години по-късно жертвата официално поиска охрана, за да влезе в сградата на спецсъда. А кой дава гаранция, че сега, идвайки в съда тук, че няма да ме застреля някой отпред, както Слатомир Иванов? Някой гарантира ли ми, че сега аз като се появя тук на това тяло, че няма да ме застрелят отпред? И кой ми осигурява на мен комфорта като гражданин на Република България, като много добър данъкоплатец? Боян Петракиев Барона също няма представа защо е призован като свидетел. Признава, че поне се познава с Йоско Костинбродския. За мен ми е приятел. Това е, за мен е добро момче, за кой какво го говори, аз не мога да твърда за него други неща. Дали Петракиев е носил сак пари на Йоско от името на Младен Михалев Маджо, за да откупи с тях живота на сина на футболния бос Венцислав Стефанов Димитър, ще стане ясно на 29 януари.